Уважаеми колеги, целта на днешната пресконференция е да отчетем представянето на реформаторския блок, първо на национално ниво и второ на местно, а именно в област Благоевград. Първо място искам да кажа, че ние вчера имахме заседание на Националния координационен съвет, на който отчетохме, че представянето на коалиция реформаторски блок Глас народен е слабо на тези избори. Самия факт, че не влезахме в парламент е показателен сам по себе си, но и други резултати ни навеждат на тази мисъл, именно резултатите, че в нито една от областите в страната ние не повишаваме или не повтаряме резултата, който сме имали 2014 година. Напротив, под този резултат сме. И като следствие на този анализ, колегите, които бяха членове на политическия съвет на реформаторския блок, подадоха оставка в знак на носене на отговорност за слабия резултат. Конкретно по отношение на Благоевградска област, също смятаме, че резултатът е незадоволителен. Очаквахме, разбира се, много по-висок резултат и въпреки, че ние се нареждаме на практика на пето място след големите четири партии, амбициите ни не бяха такива. Очевидно, че избирателите не повярваха, че реформаторският блок сам по себе си може да представлява десните хора. И за това вина носим всички ние. От друга страна, няма как да не се наложи извода, че десницата, която се яви разделена на тези избори, всъщност нито една от трите и съставни части не получи желания резултат. И не 300 хиляди, а много повече от 300 хиляди човека, включително и хора, които въобще не отидоха до секциите и не гласуваха, останаха непредставени в този парламент. Както имах вече възможност да кажа, когато три лодки се опитват да преплуват морето и трите се окажат недостатъчно силни и потънат на средата на морето, очевидно, че екипажа трябва да се събере на едно място. И за това ние вчера предприехме действия и започваме действия по разговори в дясно за обединение на десницата. Очевидно, че това беше и сигнал от българските избиратели, ние го разчетохме. От тук нататък анализите ще предстоят, ще излезат и по-детайлни резултати от изборите, но е факт, че ние от реформаторския блок няма да се откажем. И независимо под каква форма ще продължим да работиме като обединена десница, ние ще продължим да настояваме първо за реформа по отношение на образованието и инвестиции в образованието, по-големи отколкото до сега. На второ място за борба с корупцията. Всъщност, първите два месеца ние даваме толкова на правителството, което ще се сформира. Искам от него да покаже ясна воля за борба с корупцията и за продължаване на съдебната реформа, както и за реформите във всички останали важни сектори. Аз вече имам възможност да кажа и образованието и здравеопазването. Ако това не се случи, очевидно, че нашето отношение по отношение на това какво ще прави бъдещето правителство ще е негативно. Искам и още нещо да кажа. До момента не е ясно какви преговори се водят и по какъв начин се водят преговори за съставяне на правителство. Ние настояваме преговорите за правителство да са публични. Призоваваме основните политически сили в следващия парламент да направят така, че българските граждани да станат свидетели на тези преговори, да разберат на каква принципна база или основа ще стъпи следващото правителство. И освен това категорично заявяваме, че за нас коалиция между ГЕРБ и БСП би било предателство спрямо избирателите и на едните и на другите. Това ще е една безпринципна коалиция, която няма да е основана на определена програма, тъй като програмите на двете партии са несъвместими. Това ще е една коалиция, която би имала само за цел консумиране на власт, ако тя се състои, разбира се. Тоест, от тук нататък ние ще участваме активно в политическия живот, като извън парламентарна политическа сила.